Нели Стоянова съм и съм преподавател по английски език в частно училище в София. Обичам да тичам много и правя едни упражнения с каланетика, се занимавах преди. Операция на рамото следствие на някаква травма, която съм получила и се получило отлепване на сухожилие. Опитах да лекувам болката в началото, преди да знам за проблема. След като не се получи в продължение на месеци и направих ядромагнитен резонанс, установи се, че е нужна операция и я направих. Промени се в положителна насока. Доста по-добре съм и бих казала, че вече оздравявам. Хареса ми отношението на хората, които работят тук. Харесва ми, че всеки се отнася абсолютно професионално с заниманията. Бих ви препоръчала с две ръце.